Здрасти. Здрасти. Ще представиш ли с няколко думи? Казвам се Камен, от Шумен, от Taxation Crew, на 13 години. Супер, с какъв стил се занимаваш? Брейк. Брейк, добре. От колко време танцуваш? От няколко седмици. О, и как ти се струва? Добре. Какво намираш в танците за сега? Интересни неща. Интересни. Какви? Ще разкажеш ли малко по-подробно? Какво са танците за тебе? Да покажеш какво мислиш и да изразиш себе си. Супер, мислиш ли да ставаш добър? Да. Страхотно. И какви са най-важните качества за един танцор според тебе? Да е музикален, да може да показва всеки на музиката и да всеки да танцува. Супер. Имаш някакво послание за нашите бъдещи зрители? Да не се отказват. Да не се отказват. Супер си. Благодаря ти.